Истински бизнес ли е MLM маркетинга или мултилевел маркетинга? Здравейте, казвам се Радослав и за мен бизнесът е страст. И сега искам да поговорим за някои хора и един особен вид бизнес, който всички му викат бизнес, но това не е бизнес. А именно мултилевел маркетинга. За хората, които занимават с това, това е бизнес и те са бизнес лидери. Но истината е следната. Ако ти наистина си бизнес собственик, както казваш, че си бизнес собственик и убеждаваш другите хора също, че те стават бизнес собственици, когато почват да работят в мултилевел маркетинга, ти като бизнес собственик трябва да притежаваш марката или продукта. Вие, драги приятели, не притежавате нито марката, нито продукта и спазвате строги правила върху това как може да говорите и как може да представяте продукта във вашите социални мрежи. Затова вие не сте бизнес собственик, вие сте продавач-консултант. След това, риска е ваш. Защо съм го записал това риска е ваш? Вие сте, MLM компанията, която притежава продукта, си казва: сега обаче ние на цял свят имаме хора и на цял свят имаме работници, то голям риска, всеки има закони, всеки има, може да насъди за нещо. За това какво правим? Много лесно. Внушаваме на хората, че вие сте собственици. Защо? Защото ако сте работници, трябва да получавате заплата и трябва да получавате осигуровки и ако нещо стане, те ако във вълна, трябва да ви плащат надбавки и държавата ви пази. Но ако сте бизнес собственик, риска е напълно ваш. Напълно няма кой друг да е виновен, освен вас. Затова те ви внушават, че вие сте бизнес собственик, за да може да поемете риска и когато сте бизнес собственик, вие оправдавате и огромното време, което прекарвате на седмица в срещи, постови, уговаряне на непознати хора да си купуват нещо, което не им трябва. И всичко това вие го правите безплатно. Защо? Защото сте собственик. Вие сте собственик и това ви е работа, вие трябва да развивате бизнес. И другия ключов момент, който са ви хванали вас е, че щом сте собственик на бизнеса и бизнеса не върви, кой е виновен? Собственика на бизнеса е виновен, много ясно. Той не е натискал достатъчно, той не е говорил достатъчно хора, той е виновен за всичко. Затова тези големите компании казват: вие сте бизнес собственик. Щом сте бизнес собственик, значи ваша е вината. Трета точка, която съм записал, ние го обсъдихме вече това за бизнес собственика, и последната точка, която е много колоритна, сам съм си рекъл. Защо сам съм си рекъл? Сега ще ви обясня. Защото във вашия бизнес вие сте си бизнес собственик и бизнес клиент и бизнес всичко. Разбирате ли? Защо? Защото вие, за да поддържате нивото, което вашия волюм на продажби, който е задължителен, вие се налага да си купувате сами продуктите, за да можете да си поддържате нивото. Щом си продавате сами продуктите на вас, вие реално така си и давате и пари. Един вид ви въртите от единия джоб в другия джоб, те да идват при вас. Затова, драги приятели, вие не сте. Мултилевел маркетинга не е бизнес. Вие сте зле платени представители на козметични продукти. Защото повечето са козметични продукти. Това е истината за мултилевел маркетинга. Чао и лек ден!